Здравейте на всички, аз съм AnaLogsBG и днес ще снимам първи си клип на Minecraft и първи си епизод, който се казва Iron Survival и вдъхнових се от Кристера BG, много добър играч, мен много ми харесва как играе. Надявам се някой ден да го настигна, малко трудно ще стане, ама все пак. Възлагам надежди. Ще играя, ще се пробвам да намеря много неща. Се надявам. Диаманти. И защо ми го няма скина? Не знам. Не мога да отговоря. Добре. Така... Имам дърво. Първото, което ще се опитам да направя е да се направя къща. Да се направя къща и да оцелея в нея. Тук нещо не мога да разбера. И ще взема още малко дърво за сигурност. Знам ли какво може да стане? О, войни. Така, това е малко тъпо. Не знам защо така са го направили. Ще се направя още един крафтинг тейбъл, за да мога да направя постижение. Ето. Това е много тъпо. Мен ако питате, уникално тъпо. Така. Добре, свине. Сега ще се направим меч. И дървен ще. Каменен няма да мога. Оди бе, не го хванах. Така, една свиня. Бита... На, дървета. What the fuck? Добре, нямам кукали и по-хубаво да не ги удрям, че ме е страх. И ще ме убият, ще ме причукат направо, ще ме... Оле, майко, не ми се говори. Ай, чакайте, ние не сме взима, какво правите тук, бе? Бахте откачените вълци. Вижте се откачили, бе. Ай, ще се кошката. Ай, къс те помери, бе? Ай. Уж. Тия вълци трябва да са в зимата. Какво правят тук? Така да събера малко камък. Ако се стъмни по-бързо, ще трябва да се правя като пещера. Да мога да оцелея. Така, колко камък имам, добре. Така. Сега трябва да намеря някакво подходящо място за живеене. Най-лошото няма овци. Няма вълна. Чакайте. Сега ще тя малко по стената да видя там какво ще има. Така. Това е очаква да има. What the fuck? Света малко не зарежда, какво става тук? Видях лава. Да се откачи на тази работа. Така.
Единия си крафтинг тейбъл го изоставих. В момента работа не ме интересува. Да не огладния, по-бързо ще правя. Аз и посуща. И я вижте, какво се намерих сега. What the fuck? Добре, това вече малко тъпо. Уникално, тъпо. И там виждам лава и ме дразни. Спекай пиленцето и пак тръгвам на път. Така. Чакайте да проверя едно нещо. Ще направя на български. И така. Трябва да се направя една каменна кирка, защото с тази дървена кирка до никъде няма отида. Чай тя. Довиждане, ми трябваш, съжалявам. Да. Трябва да се направи една братва, май. Карай. Айде. Продължаваме напред. Кончета. Те може да се влуват в мене, ама аз като нямам седло за къвче. Я, малко конче. Какво правиш, бе? Искаш се блъскаме, а? Най-сетни овце! Ела си ми така, милички. Ела такъв, че си малка. Така, колко имам? 3. Ай, чао, ама ще избие няколко. Туспа, къде ми бягаш, бе? Туспа. Ти не знаеш, че няма да избягаш от мене. Я, постижение. Беклите, взимаш се. Така. Охо, дед прашоли, айде, чао. Кома гледаш, бе? Ца. Така, огладнявам нещо. Вдъхнових се от знака и най-вече от чистера. И надявам се да ви хареса. Нали, казах, че вече е за първи път и ако не ви хареса, съжалявам. Пишете коментари. Така. Планина, въглища, овце. Я. Ай, сядай. Намерих си джакпот. Бас, късмет! Сега гледай как ще ме нападне водата. Мамка ти. Абе, не си ли много нахален, бе? Ай, махай се от тук, бе. Бах ти нахала. Сега да е, какво да правим тук? Така, ударих голям джакпот. Така, тия ще ги оставя. Имам в изобилие. Тая планина май няма да я качам много бързо. Абе, знаеш ко? Да разнима тая планина.
Как е спамната и... Абе, тъца не види! Така, ще направя набързо едно легуч. Ще някой била. Тук ще ме нападнат някои зомбите, че тогава вече. Май така се правеше. Ай, сега да наминанкам. Сега да видим кой ще ме посрещне за закуска. Магари. Така, мерси. Що не ми носиш закуска, бе? Баси гаднера. Как става, магаре? То се от Шрек, бе. Магаре. Магаре. Магаре! С тия пълни, те пълни с кокошки. Значи дразните ма. С тия... Магарето се е направил поколение от Шрек. Мужичко. На хубави дървета. Сега ще направя една брадва, защото е така, той дърво няма да го чупя. Ще го чупя аз, ама след век и половина. О, чакай малко. Аз съм забрал как да правя брадва. Всъщност искам да ви кажа, че сега не снимам на самия мой компютър, аз съм в чистия BG и снимам от неговия компютър. Дали той сега седи до мен. И кажи здравей! Здравейте, хора! Аз през цялото време съм тук. И аз съм подсказал какво да правя. Дей ти го слушайте. Баси и дървото тук. Кое е това дърво, бе? Ай, ще цей дървото. Баси. Крави, овци. Я 20. Аз по-направи, бе. Май много дърво взе. Така, тук може би е хубаво място за живение. Дърво с... гъбено дърво. Те имаше малък технически проблем, за малко спрях клипа. Знаете, просто технически проблем. Така, тук ще разчиствам, ще правя тук дома си. Мисля да не е много голям, но и да не е много малък. Все пак ще оцелявам тук. Добре, така нямам се. Аз сам самичък ще живее и зато и... Ей, тук ще се правя долу. Ще се направя долу. Так да видим какво ще направя. Така, огромни парцели.
Малко технически проблем. Така, паси работата. И тук някъде искам да е вратата. Не знам какво ще стане. И тук вече започвам. Той. Мисля да направя един голям дом. Май няма да ми стигне той дърво. Вече наблизко имам източник. Даже ще и засея. Мисля да направя 2 етажна, може би 3. Но 3 мисля, че ще е най-добре. Добре, вече нямам дърво. Това вече нататък не знам какво става. Ще ходя, тук ще го засея и ще ходя да вземам още. Абе ти няма да се разкажеш, само му преследваш. Бас! Де? Бах ти поколението. Бе, махай се, бе! Кому си лазят нагли? Виж. Магаре. Уфа, няма ли да мъкнете, бе, баси? Давай, не, разбрах, че са и кака. Аз пак следващата, бе. Не се е бекал. Кажете ми приличам на някакво кафяло чудо. Така, 64. Май ще ми стигне. Се надяваме. Абе, ще се не види. По-късно ще правя прозорците, ще правя дупки и така нататък. Още не съм се развил май много. До никъде няма да отидем така. И сега ми трябва едно нещо. Така, сега ще направя едно нещо. Ще правя едно нещо, което не знам дали ще стане много. Доста път съм го правила, ама... знаеш какво? Той няма го правя така. Няма правя таван, защото ще правя още нагоре и нищо няма стане. Така. Сега ще го запълня само отгоре, защото нали все пак ще правя още един етаж. Аз фак ли имам, да?
Пред това май няма ми стигне хич. Това, че ще направя 2 врати, ще чупя малко, ама хич не ме интересува. Залязва и трябва да лягам. За мен съм малко като пещерата на Батман. Тъй ще го направим, пък не знам по-нататък как ще го правя. Ето тук ще спа. Доста голямо е. Но тук ще остана за постоянно. За много време. Така, слагам така. И лека. Айде. Така. Мисля, че само тук ще снимам. Така, ако ви е харесал клипа, коментирайте с палец нагоре и чао, до нови срещи. Довиждане.